Здравейте и добре дошли обратно в канала ми. Аз съм Асия за всички от вас, които за първи път попадат на мое видео. Пожелахте си да направя колекция сникърси, затова в това видео ще ви я покажа. Ще ви покажа абсолютно всички сникърси, маратонки и кецове, които аз притежавам. Надявам се видеото да ви бъде полезно и интересно. Също така, в момента, в който гледате това видео, най-вероятно вече съм качила и колекция с чанти, обновена. Така че ще ви оставя ето тук линк, за да може да гледате и това видео. Смятам, че имам доста неща, които искам да ви покажа. Постарала съм се всичко да е изчистено, но имайте предвид, че някои обувки са носени повече от 2 години, така че има неща, които не са поправими. Затова ще ме извините. Предлагам ви сега направо да започваме. Така, ще се настаня ето така отстрани и ще започна с първия чифт, който е и последен, който съм си взимала. Той е на Adidas, показвала съм ви го в едно видео, но ще го покажа и тук. Това са Adidas Oswe Go, като това е тяхната по-нова версия по-скоро. Oswe Go Selox, мисля, че се водят в бежово и такова електриково зелено. Много красив модел, чак всъщност ще ги извадя. Носила съм ги само веднъж за сега, но то още е студено за маратонки. Иначе са супер, супер хубави, много са удобни. Аз, както ви казах и в предното видео, много време си търсех да си купя точно този модел на Adidas. Така че съм много щастлива, че го открих. Взимала съм ги от сайта на About You, така че се надявам все още да са налични. Няма да задълбавам много с тях, тъй като вече съм говорила достатъчно. Те са в размер, между другото, размер 4. Не знам на какво, мисля, че 36,5. Не знам, размер 4 са, на мен са ми абсолютно точни, така че това също може да го имате предвид. Аз съм 36-37, по-скоро 37 размер винаги. Така, продължаваме с едни, които най-вероятно, може би, никога не сте виждали, защото ги нося много, много рядко. Те са на марката Кройф. Едно време бях голяма фенка на марката Кройф. Харесват ми, смятам, че са страхотна изработка, много са качествени. Между другото, не са мръднали, макар че съм ги носила много малко. Но тези конкретно на мен ми правят мазоли. Отзад са ми много твърди или може би са ми малки. Нямам идея. Те са в размер... Сега ще ви кажа, то пък не пише. Не пише размера на тия обувки. В размер 36, да, може би заради това ме убиват, защото по принцип, както казах, съм предимно 37. Ето така изглеждат. Това са може би едни от малкото черни маратонки, които аз имам. Хубави са тук, това е златно. Аз вече, честно казано, не си падам много под такъв модел маратонки, тъй като ми идват леко остри и по... Как да кажа, не толкова груби, колкото аз предпочитам да са. Естествено, съседи сега реши да бръмчи с някаква машина, така че извинете, ако чувате някакви такива странични шумове, но нека се концентрираме върху обувките. Така изглеждат двата чифта. Нищо особено не ги нося много често, защото, както ви казах, първо ми идват леко остри, убиват ме и не е моят модел, честно казано това. Но те са, може би, на повече от 3 години, даже повече от 3 години със сигурност, и не са мръднали. Така че съм доволна много от качеството. Така, продължаваме с едни мои много любими маратонки на марката Musette. Най-накрая разбрах, че се произнася Мюзет, а не Мусет. Добре, че ми изпратиха фактура с написаното им име на български. Пише Мюзет, така че правилното наименование на тази марка е Мюзет. Извинявайте, че съм ви заблуждала толкова много време. Това са едни от... Може би това са любимите ми сникърси. Аз имам... два еднакви модела в различни цветове. Ще видите после и вторите. Така, ето по този начин изглеждат обувките. Пак съм ви ги показала груби, цветни, шарени, супер красиви са.
На мен тези също ми идват една идея неудобни и не знам на какво се дължи, тъй като другите са абсолютно същия номер и са ми точни и са ми супер удобни. Тези не чак толкова. И сега видях, че в новата колекция на Musette има почти същите като тези, така че ще може да ги откриете или поне подобни, не точно същите цветове, но са много-много сходни с тези, така че ще ви оставя линк. Като аз не съм поръчвала никога от сайта на Musette, ходя винаги ли в магазина в Сердика Мол или в магазинът им в Мол София, така че ако имате път, по-добре отидете, пробвайте, разгледайте, чиста му работа. Та, това са едни от любимите ми маратонки. Тук имаме една единствена забележка. Имат проблем някакъв явно с подметката. Не знам дали може да видите, но ето тук през цялата подметка е изтрита. Вие ще видите на другия чифт, който ще ви покажа, е още по-зле. И това няма чистене с абсолютно нищо. И се появи, може би, на първата седмица. Може би ги бях купила 1-2 пъти. И се появи това нещо. Не знам какво е, не знам как да го изчистя, но е много неприятно. Иначе маратонките са супер красиви, няма какво повече да кажа за тях. Така, преминаваме към най-удобните ми маратонки на света, сникърси маратонки. Това са, естествено, на Nike. Dim 6 е модела. Това си ги взех в този страхотен бежово-оранжево-кафяво цвят, който е много хубав. Супер леки са тези обувки, все едно нямате нищо на крака. Много леки, много удобни, мекички. Абе, супер са, все едно ходите по чорапи. Не се цапат, което за мен беше страшна изненада, тъй като са доста светъл модел. Сега ще ви кажа, моите са в размер 37,5 и са ми супер като големина. Купувала съм си ги от Дистрик. Ще се опитам да намеря линк към точно този цвят. Не съм сигурна дали ще намеря, но със сигурност ги има в много други цветове, тъй като в момента са много актуален модел. Така че може да ги разгледате. Наистина няма да сбъркате с тях. Това са, може би, най-удобните маратонки, които аз някога съм имала. Така. Добре, сега ще продължим с едни обувки от Lil Jo. Тези също са много красиви, но за тях искам да кажа, че много трудно ги съчетавам с нещо. Аз се опасявах, че така ще стане, когато ги поръчвах, тъй като са доста шарени, но иначе са страхотни. По този начин изглеждат обувките. Моите са в размер, сега ще ви кажа кой. Или може би няма да ви кажа. Ето тук 37 размер са моите. Носила съм ги броени пъти, иначе са ми удобни, хубави са, смятам, че си отговарят на номера. Много са интересни, особено за лятото, са доста актуални. Като на мен пак ми идват една идея по прибрани. Както ви казах, аз обичам по-груби обувки или поне да са по... Как да ви кажа? Или да са много груби, или да са нормални. Тези са ми нещо между двете и не са точно моята форма. Но пък иначе са много красиви. Има ги в Fashion Days. Мисля, че все още са налични. Това ми е най-носения модел, най-носените обувки. Отново от Musette. Отново същия модел като предните, само че чисто бели с черно. Така, тях просто съм ги съсипала от носене. Виждате, че подметката е абсолютно същата. Разликата тук е, че има мрежа, лепенка и са малко по-различни. И сега изненадата е ето тук в подметката. Не знам дали може да видите колко е съсипана. Както ви казах, тук на тази много повече си личи, отколкото на шарените. Но просто това не е изцапано, не знам от какво е изтъркано, по-скоро от самата подметка. Отново се появи на първата седмица, след като ги взех, и става просто все по-зле и по-зле и няма махане. Не знам, наистина не знам защо така се получава. Може би самата подметка не е качествено направена и когато се допрете или се търкате в нещо, особено ако карате кола, може би се получава това, но мен лично много ме дразни
и би ме спряло да си купя отново такъв модел. Даже би ме спряло да си купа като цяло обувки от тях. Но тези са ми любимите, защото са бели. Може да се носят с буквално с всичко. Много са ми удобни. А те отново са... Чакайте, да, мисля, че са отново същия... Но то не пише. Мисля, че са отново същия размер като шарените, така че не знам на какво са дължините да са ми неудобни, другите не. Но какво да се прави? Ето така изглеждат. Пак ги разменям, аз ви ги показвам. Така. Ето така изглеждат. И те бяха доста намалени. На мен Иво ми ги купи за някакъв повод. Беше, мисля, че за 8 март го извънках да ми ги купи. Бяха намалени на 120 лева. Пък онези другите ги взимах за около 200, те бяха доста по-скъпи. Така че и това може да ги имате предвид, защото все пак да дадете 200 лева за обувки и така на първата седмица да ви се изтъркат, не е много приятно. Но пък, ако ви харесват, така, продължаваме с едни обувки, които също съм носила, може би 5 пъти. Това са обувки на марката Eva Minge. Те са поръчвани от обувки BG. Много хубав модел са, тъй като са с груба подметка и са целите в камъни. На мен много ми харесват. Не знам, може би на някой ще му дойде too much. Но искам да ви покажа ето тук, например, отзад как се е съсипало само за 5 обувания. Иначе нищо няма. На другата има едно паднало камъче отпред. Смятам, че са много ефектни, но на мен също са ми адски неудобни, много са дървени. Какво да ви кажа, не са ми любимите обувки, затова и рядко ги нося. Те са в размер 36. Не мисля, че вече са налични, но не бих ви ги препоръчала. Иначе нямам нищо друго на марката, не мога да ви изкажа мнението си, но конкретно тези определено не са моите обувки. Иначе много ми харесват като дизайн, но не са особено удобни. Идват в ето такава бяла кутия с логото на марката. Така. И ни останаха още 3 чифта. Чакайте да си ги издърпам. Това са едни много стари. Много стари. Преди 3 години съм си ги взимала. И също съм ги обувала около 10 пъти максимум. Те са много удобни. Просто са... Сега ще ви ги покажа. Те са марката Steve Madden или Steve Madden, не знам как се произнася. В електриково зелено са. Не знам как се води модела. Те са отново 36 номер. Виждате, имат черно, имат сиво, имат електриково зелено, бяло, подметката е груба. Седят много хубаво, удобни са. Просто с това зелено трудно се комбинират, така да кажа. Иначе са много хубави. Аз много харесвам тази марка за обувки, за чанти, за токчета. Смятам, че са хубави. Понякога смятам, че са с надвишени цени, но са хубави. Естествено, тези не са мръднали, при положение, че са носени 10 пъти на кръст. Но ако имате с какво да ги съчетаете, има и други цветове. Всъщност не знам дали въобще са налични. Аз ви казвам, че има други цветове, но аз съм ги купила преди 3 години. Въобще не знам дали го поддържа този модел, но да, ето така изглеждат. Така, още един модел на 5, не, почти на 2 години, който ми е, може би, любимия модел на New Balance и това са вторите ми най-удобни маратонки. Ето тези. Аз съм ги показвала вече. Те са в 37 номер. Чисто бели са с ето този детайл. Тук отзад също пише New Balance и отпред самия модел. Моделът е 574. Има ги със сигурност в Fashion Days, все още налични в черно, тъй като една приятелка скоро си ги поръча. Ще ви оставя линк. Аз мисля да си поръчам сега черните, тъй като тези вече са... Ми доста са изтурмозени, аз не знам дали може да видите на камера, но имат си забележки. Иначе са супер удобен модел, комбинират се с всичко. Много ми харесва този детайл тук. Много са красиви и като цяло бяха на супер бюджетна цена, може би около 100 лева струваха. Така че смятам, че си заслужават и със сигурност ги погледнете, ако си търсите нещо по-бюджетно, да е чисто бяло и да можете да го носите всеки ден. Аз между другото съм ги носила доста, така че
си оправдават със сигурност и парите и това, че в момента не са в особено добро състояние. Напълно нормално, все пак това са обувки, с които ходите всеки ден. И последните обувки са в кутия на Кройф, но всъщност са на Nike. Просто не намерих кутията. Това са стандартните Nike Air Force. Не знам точно кой модел са, защото знам, че има няколко под модела на модела Air Force. Мисля, че Air Force 1, ако не се лъжа, най-класическия, най-стария модел, първия модел, така да го нарека. Бели, изчистени, нямат абсолютно нищо друго по тях, в размер 36 са. На мен са ми изключително точни, като аз имам проблем, не знам дали отново се вижда на камера, но подметката им е супер пожълтяла, и мен адски много ме дразни и почти не ги нося. Но иначе отново са обувка, която е супер класическа и която може да носите с всичко. Даже сега имат един много готин модел, който е малко по-висок, ако не се лъжа, и той е много по-хубав. В момента го има в бъз, даже ако не се лъжа, е намален. Така че ще се опитам да ви намеря линк да го видите, защото според мен е много-много красив. И това отново е една класическа бяла обувка, която може да съчетаете с всичко. Аз тези също много съм ги носила. Ето така изглеждат двата чифта. И всичките обувки гледам да вътре да им слагам хартии, за да могат да ги съхранявам, да не се смачкват. И винаги си ги прибирам в кутиите. Нямам навика след всяко излизане да ги мия, защото за мен това е голям ангажимент и голямо неудобство. И аз не се ангажирам да го правя. Знам, че може би е по-хубаво да се прави, но аз не мога, така че по този начин гледам да ги запазвам. И някой път, когато примерно е било кално, валяло е дъжд, гледам, когато се прибира, просто ги мина с една мокра кърпичка, колкото да не са прекалено зле. Ами това беше всичко от мен за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ще се радвам да ми напишете каква друга колекция искате да направя и да ви покажа, коя ще ви бъде интересна. Може би нещо с парфюми, бижута, каквото кажете. Благодаря, че останахте до края на това видео. Ако ви е харесало, ще се радвам да го харесате и да се абонирате за канала ми. А сега, чао от мен!